Здравейте, ютубъри, аз съм Атиласта. Сега ще ви покажа как да си направите, как да си нагласите хузунито на вашия компютър на Майнкрафт. То е доста лесно. Трябва да имате просто файла, ето този. Цъкате върху файла с ляв бутон. Трябва да имате хузуни. Взимате папката, слагате тук на хузунито. Това вече не ви трябва. Пишете процент, дата, процент. Цъкате remake и влизате в точка Minecraft. Тук е абсолютно всичко за Minecraft. Ето тук са версиите. И то вие зависи за коя версия ще си изтеглите. Взимате хузунито и го слагате в Майнкрафт. Ето го. Не отваряте никакви папки, нито нищо. И сега ще ви покажа как се прави. Нали, вече ви е готово. Това не ви трябва. Така, сега влизате в Майнкрафт. Пишете си името. И ето тук, където пише Versions, цъкате Reels Huzuni. Ето точно. Цъкате Play и чакате да ви зареди. И сега ще ви покажа някои работи към хузунито, които ако искате вие да си ги нагласите. Ако ви е на български, няма да ви изпиша тук синглплеер или мултиплеер. Изчакайте. Ако ви е на български, тук няма да ви изпиша синглплеер и мултиплеер. Просто ще има празни квадратчета, но ще пише accounts. Така че е задължително винаги до аккаунт са мултиплеер, са най-вляво синглплеер. Да играете сам. И влизате в някакъв си свят или в някакъв сървър. И сега ще ви покажа някои джунджурийки, които трябва да се нагласят. Така, цъкате хузуни и тук Team. И гледате кое трябва. Information. Сега ще ви кажа. Ето тук трябва да ви изпише PIC+. Готово. Значи, и сега цъкате, ако искате, какво това е? X-Ray. Да. Сега ще ви покажа. Вижте. Ето го X-Ray. Ето тук. Като цъкнете буква... Изчакайте. Като цъкнете буква H и ви се пуска X-Ray, ето това. Изчакайте да изключи абсолютно всички опции. Ето това е X-Ray. Не е нещо особено, но така. Nuker Known, това не го знам. Flight е да летите. No fall е да не падате, сега ще ви покажа. Цъкате N. Нещо, тази опция е сбъгната, но нищо. Цъкате N, това е спринт, вижте как ходим. Как тичам нормално, гледайте. Всъщност как тичам на спринт, гледайте как тичам нормално. Ето с контрол. Така, докато стигнахме до спринт. Сега ще ви покажа нещо друго. Трябва ми обаче един чест. Значи, купайте си някаква дупка в земята. Аз просто това го правя, за да ви покажа. Ето, примерно... Фак. Сега взимате някакви купчета
Просто слагате ето тук един чест. Или каквото ищете. Просто аз ви го показвам така. Ето го честа. Ще видите, ще сложа диспенсерите. Дропър и диспенсер и една кофа. И ето сега си изкачвам нагоре. Гледайте сега. Цъкам Y. И ето вижте долу е честа. Ето го. С жълто ви е излезнало. И сега ще ви покажа, че е същия чест. Да, ето го. Имате диспенсер и кофата. Така. Ето това е N за name tags, ако има някой близо до вас. Чакай. P е за name tags. Boot Tracer, това не го знам. Така че по-добре не го използвайте. Ако знаете, го използвайте. G, wireframe. Омага! Какво става тук? Там кокошка ли има? Изчакайте, сега ще ви проверя. Не. Добре. U е такова. G Auto нещо. U е да сте дух невидим. Ето вижте, това сте вие. Ето ви. Само, че не може да чупите. Или пък може ли? Може да чупите като сте дух. И гледате къде има разни диаманти или каквото ищете. C е Night Vision, сега ще ви покажа. Вижте, сега е нощ. А сега става ден. S е да сте много бавни и да не се чувате. Как ходите. H е Speed Mine. Това не го знам. V-то Steep. Не знам как се произнася, но и аз и това не знам какво. Сега ще ви покажем. Нали, на клавиатурата имате едни стрелкички ляво, дясно, горе-долу. Над него имате един shift. Цъкате го, ето това са всичките. Ето има Kill Aura, Anti-Cloak, ето тия глупости. Цъкате пак Shift. Всъщност цъкате Escape и се оправя. Като искате да изключите хозунито, цъкате хозуни и Off. Не. Сега ще ви кажа как беше. Хозуни. Ето хозуни Off, хозуни On. Така. За сега това от мен, дами и господа. Надявам се да ви е харесал клипа. Ще ви покажа къде да си изтеглите хозунито. По-скоро ще пратя линка. И за сега това беше от мен. Харесвайте, коментирайте и се абонирайте за мене, за да правя още клипове. И така. Благодаря ви, че гледахте този клип и чао от мен за сега.